Здравейте, хора! Аз съм Ники. Сега ще ви покажа една тайна в Roblox. Само я видях в TikTok и викам да направя видео за това. И сега, ако чувате някакви други гласове, тук са ми родителите. Аз съм на 8. Как да живея сам? И сега влизаме тук в тази игра. И сега започваме да играем. И сега да ви покажа тайната. Сега видяхте какво стана. Няма да ме излагат. Аз искам тайната. Сега тук отиваме. И вижте какво става. И сега трябва да отидем за този човек и вижте какво става. И сега става тук. И вижте, сега тук обикалям. И скоро ще ни изпратят тук на ето. Не трябва да приемаме. Аз не знам какво ще се случи. Не искам да се развалям телефона. Ще го пробвам с този телефон, като имам друг телефон. И вижте какво става. И като го натиснем, ни изкарва от играта. Сега ще опитам да съм по-бърз сега. Така. Аз един път го тествах, но паднах от картата. Ама като не е снимам. Сега. Чакай. Аз пак влязах. Какво става? Какво става тук? Какво става? Какво става тук? Аз съм затворен. What? Как да изляза? Успях да изляза, май. Не, как да изляза? Не мога да изляза. И сега ще направя да умра. И сега къде е това да умра? Ето. Умерях. И сега къде сте ме спални? Къде сте ме телепортира? Пак тук. Как да изляза? Как да изляза? Не знам как да изляза. Аз не съм приел поканата. Затова май. Не мога да избягам. Пробвайте го това. И сега аз ще трябва да изляза от играта. Сега излязох от играта. Ще почакам сега малко. И сега пак влизам. Дали пак ще бъда на същото място или на друго, не знам. На където като влезете. Значи ако сте влезли там, трябва да изчакате малко. И сега вижте, гледам ги и те изчезват. Майко, за малко да падна от картата. Опа. Майко. И ми показва, че нямам интернет, а то аз имам. Ама, казвам какво става, бе. Защото аз знам какво става. Хопа. Минавам картата. Значи разбрах, като стоите на едно място.
като стоите на едно място ли казах? Не, има си време, за да покази това, за да се покази. И като го натиснете, излизате. Като натиснете бутона, излизате. И тук има някакви други игри. Играта се казва... Тук пише горе играта как се казва, но до тук сте видеото, защото имам 1%. Цяло.